И здравейте хора, днес сме в Omega Box Opening в Newsbro. Да, съжалявам, поиграх малко и спечелих някои герои, ето ги. Падна ми се Драко. Но нека да започнем с Omega Box Opening. Продължаваме. Окей, две неща хора, това е Джаки. Добре, това е Честър! Хора, отворихме Честър! О май гаш! Втория ми легендарен броуър десен. Добре, вижте ми гемовете просто. То си личи, че това е Newsbro. Защото го забравих да го кажа и Емс. До какво се занимавам да... Не искам... Ще поиграем малко... Опа. Добре, супер, не ни го зачете. Добре, нека да ще се върна като зареди. Доста време мина и вече не зарежда. Добре, ще се върна когато най-сетне зареди. Хора, рестартирах играта и нека да видим сега какво е станало. Окей, имаме Hypercharge Star Drop. Да, нека да продължим с нашия opening. Добре. И бе. Мечтан. После ще поиграем с Драго да видим какво представлява героя. Не отново. Хора, пак ще ресетнем играта и вече с последен Omega Box и започваме да играем с Драго. Наката. Време на кол. Последен Omega Box, хора. Omega Box. Вот. Чък. What? Тази игра... Брок. Нищо не разбрах, но вижте. Ще започваме да играем с Драко. Апгрейдваме го на мап. Ох, гаджет unlock. Продължаваме, даваме генове. Gears! После ще изкупваме да нещата му. Но... Са Star Powers. Добре, разбрах. Гаджет. Няма ли да има спида? Ето и почваме. Нека да тестваме Драко. Окей, виждаме един гром. То герой е май слаб. То доста. О, вижте колко е слаб. О, мага. Толкова слаб. О, не. Дракото е мега слаб. Номер 2 само. То броуър е кошмарен. Добре, нека да си вземем Рико. Като го искам. Добре, да се взема. Лили. Вземам си Рико. Сега. Скинове. Добре, нека да
Като заредиш това. И ето ми с новият скин на Рико. Legendary Brawler. Добре, мисля това да бъде видеото от мен, хора. Довиждане и ще се видим в следващия епизод.